Заспявай! Повтори бе! Ма тук не трябва да я търсам една права. Интересно, но полезно. Чичкоци има ли на втората? Не знам, чичкоци не знам. Днеска събота може да е заминал на лозата чичкоци. А, горе една маза имаше. И горе една маза. Тава не имаше горе. На кой етаж има? Слабар. А той Елха не е бор. Той е лак, но са не глас. Който е бял равнец. На такова лицо. Жълтка се лицо. Да не бъде плана. Не. Пробвай. Зелено още. Не става. Чакай Галя да надуи гайда, да ще кажа. Какво ще правим? Ще връщам? Ума да отиде да се обуи. Не. Дала да му обучи. Скво? А? С обувки, скво. Добре. Е, добре. С обувки, сега почва. Така. Дала те зме. Чакай, тук има. Да, чакай, че ме се ме мърно тук. Що го гледаш от коридора, как са обувките? Той ще дойде. Чакай, няма да лак, си до мене. Ще му обувам. Ай, кола. Са игривките. Ага. Аз спраскам едно. Сега ще спраскам още. Едно бързо ли? Да. Един ръченик. А, ръченик не. Ние ли? Право хоро. Направо хоро съм много силен. Ей сега ще видим колко си силен направо хоро. Само сакото да се сложа. Добре. Да не ма пресече. Тей. Добре ли? Да няма някой... А, нещо... Да, кичката ни е как трябва. Май трябва да е на месечно с това. Да, нощ ще стоят ми до късни доби. Има ранни доби. Извиняй. Ти ще се режеш. Да. Прочете да ма съжа. На руски ли си говорите? На всяка. На немски. На немски сме също добре. Значи не е като грижиш. Чао на около ел. Право хоро. Три, четири. Ими с осипите. Ще му пърмите. Добре. Булката е няма. Добре, бе, църпи да бега. Ами ай да се тръгваме, Венц, предлагам. Аз ако по пътя ще намерим друга булка. Няма булката. Има ли булка? Няма, ама тук е. Я да видим. Грешната стая. Що бързате? Трябва да пуснаха толкова рано. Кога правиш тук като ми? Кога правиш тук като ми? Как свършиха? Къде са парите? Обраха ги момчетата. Нося пари. Няма пари. Дай да бъде колко пари сме сложили. Чакай аз да видя булката, чакай да видя кум ще ставам ли, няма ли. Я ме да покажа ти едната ли, Я ме да покажа. Не мога да я глътна, не мога. Малка ми. Не ми се стори, че голяма ти. Не, малка ми. Не ми се стори, а тя май ще са дава лично. Това вече дал, браво, браво. Всичко дал, ако аз са дал. Ами, какво ще правим сега? Сега трябва да излезе или да се върнем пак и да не се връщаме изобщо. Ами, аз вече пари си. Няма проблем.
Ами не, взехме по етисбулката, давай да отчувам на пътешествие. Дома хвост. И оттам нагоре. Благословия и нека ангел Господин да върви при тях при всички чудеси. Защото ти си твоето благославяне. Чупих една дърва. Айде ми, имаме отгоре. Отгоре? Да. Чакай, че не ми стигат малко ръците. И двата дива намерих, не стиска с ръци. Тук ти дадат сега. Моля! Тук ти дадат сега. Моля, тук е къс пръстина. Викторе, дай се пласи навен, спърси ми около 12. Нямам търпение да отидем ядър на тънки. Смятай! Аз гъзвам, бе, не отрода. Аз краднах пръстина, вен се скъс. Капнем, шпинем, ще бъднеш. Кой ти дава? Букет, той се разпадна. Не могам! Още малко и изправи, ето! Екстра! Сега трябва да му върчи ли как трябва да се? Не, да му върчи. Просто силно танцувате, аз мога да ви изпея една песен. По пръстите нежно усещам. Чакай, аз телефон си му обща. Обичам те! Коя песен да ви изпея за първи брачен танц? На това. Стой така! Аз съм Лула! Алекс, да ме погледни през така. Точно, точно. Супер. Те са очи зелени. Добре, я пусната си къде сте намали. Няма да излизате никъде, бе. Граждански брак, ритуал ще има в конферентна зала в хотела, бе. Вече после ще има коктейл. Кръжите ще има коктейл. Четири ще са ести камаша, хотел ги бит. Тебе, Марчич. Да. Моля, нещо какво е. Тръгме ли? Алекс, дай Марки хубаво. Как Германия, бе, момче? Как Германия? И в Чумилено посреща. Днеска трябва да е в Белгия да товари този камион. Как Германия? Знаеш какво? Друго. Искам тук, като правя това. Ще го файнеш за ръка. После бе, копи! Ще правиш на... Винц, айде, пускайте! Айде, бе! Дай я Винц, оле! Ало, то си не знам. Това е ли шиник стана? Обърни се малко, бе. Чакай, нещо би, я ми се отмени, Алекс.